ти ли е топличко малко? А ти с какво дойде? С него? А, и какво? То като отказа и горе на Дмитър Несторов на болницата. И аз покарах още малко и викам какво правя сега. А на Митко обади му се? Да, той каза да мен където ми е удобно там да го оставя. Тук ти е по-удобно. Обаче тук долу включи колелото, нещо казах штрак и тръгна. И сега работи. Тук дойдох на ход, преди малко работеше. Сега обаче като му дойдахме нещо да не съм струшил отзад, защото отзад ми се чува, че штракна нещо. Да. Или пак не... В принцип това, което аз как го виждам, това са две абсолютно независими системи. Вие сте скоростната система, където да сещате като там и си имате електрическия двигател, който е абсолютно отделен скоростите и веците. Така че не би трябвало да има нищо общо, няма нито сензор, нито датчик, нищо, което да се свързва с скоростта. И всичко идва само. Може ли да фотографира колко се е нагряло нещо като двигател? Не знам. Аз не знам и как изглежда. Не мисля, то трябва да е направено да може. И това колело трябва да е така проектирано, че да решите, че ще ходите на обиколка на света 5000 км да може да го карате без нищо да остане. А това му дава 20 000 км. Сега не се надуриш той. 20 000 км живот. Не живот. Живота, нали знаеш какъв? Цикли на батерия. До живот на гаранция. Като се скапе, значи му е свършил живот. Това е до животна гаранция. Да. Карам колело, бейби. Айде ще се обада по-късно. Добре. Мерси. Това е интересно, че има датчици на спирачките. Всичко има. Това коментирахме, че това няма. Но идеята е, че вие няма да тръгнете да въртите на спирачката. И само когато натискате педали, това е само асистенс, нали? Няма вариант да движи. Има и газ това. Има и газ. Това има и спирачка. На ход, да. Добре, сега как върви ли? Сега работи. Ето тук долу на Байра, точно се чудих докъде ли ще кача. Без него това каза трак и тръгна. Добре, дай да направим няколко кръгчета. Ти доколко работи? Да направите едно каране идеално. И да го оставите с идеята да го оставите за малко по-дълго време, за да може да включим проблема да се свършим сигурно ще го оставя, защото ще тръгне на някакъв един път става ли не трябва да бъде установен. Да, трябва малко да почистване. Да го направим да изглежда много. Мя да покараме тогава. Колегата как се изцепал? Кой бе? Колегата. Как сте? Това не е механика. Добре, бе, колега, не те ли боли на шията, бе, човек? Винаги би било интересно. Много боли. Нали? Зверски. Еба си ужас. Колко смъртта. Не знам там колко... Някакъв клип беха пуснали в Фейсбук, една си прави тук на рамото. И ония бодес това, нали, дето е тако. И тая реве така, ама се дере с сълзи реве. Сега просто се зависи дали не го е болял колегата. Добре, аре да караме тогава. Еми ще направим едно каране и при всички случаи по-късно само ще дойде да го оставя. Към 4,5. 4,5 перфектно, той до 15 елате и ние ще почнем да проучваме проблема. Ще се свържи с Митко, пише и има някакво. Той знае за него, аз съм свободен. Дам симптомите. Да. Значи това, което да ти кажа на тебе, чу се претракване някакво, нали, по някакъв път, когато не са ти включили скоростите и ти има дън, и тръгна. Обаче без него съм дошъл от, кажи речи, от булевард България. Без. Да, без. Ами добре. Айде. Добре, разбрахме се. Благодаря. Какво дали? Гумите. Аз моето да го по... Няма попвам аз. Помпам така, малко мекички си помпам. Видя ли там на Байра на леда какво наприхме? Струва ми се, че трябва да сложи на тия Абсолютно, да. Само ти се струва... Задължително. Аз още ти скорост тия работи, обаче не си работа. За България не върши работа. Колко са в момента? 200. На 2 ли? А моята батерия е 1,5 пъти колко да. Не ги взех какви.
От тук? Да. А сега имате ли какви жестоки войства? Имаме ги